Ваксините са може би най-обсъжданата и същевременно най-неразбраната тема в съвременната медицина. Но преди да заемете каквато и да е позиция по въпроса, нека първо разберем нещо фундаментално. Как работи имунната система и какво точно прави ваксината в тялото. Защото когато разберете това, всичко останало започва да си идва на мястото. Вашата имунна система е невероятно сложна мрежа от клетки, тъкани и органи, която работи денонощно, за да ви предпазва от всичко. От обикновена настинка до потенциални смъртоносни инфекции. Тя има два основни компонента. Вроден имунитет, който реагира бързо, но не специфично на всичко чуждо, и придобит имунитет, който е бавен в началото, но запомня всеки враг и при следваща среща реагира светкавично и прецизно. Ваксините работят именно чрез придобития имунитет. Те са тренировъчен лагер за защитните ви сили. Представете си, че имунната ви система е армия, която никога не е виждала конкретният враг. Ваксината въвежда в тялото или отслабена версия на патогена, който не може да причини заболяване, или само негови характерни части, като протеини от повърхността му или генетични инструкции, които карат вашите собствени клетки да произвеждат временно тези протеини. Имунната система разпознава тези структури като чужди, активира се и започва да произвежда антитела и клетки на паметта. Когато истинският патоген се появи, армията е вече подготвена и го елиминира, преди той да успее да причини заболяване. Много ваксини изискват повече от една доза и това не е недостатък. Това е целенасочена стратегия, вградена в дизайна им. Първата доза запознава имунната система с патогена и тя започва да произвежда антитела, но отговорът често не е достатъчно силен, за да осигури дълготрайната защита. Втората и понякога третата доза действат като напомняне. Те стимулират клетките на паметта да се размножават и да произвеждат много повече и много по-качествени антитела. Това е феномен, който имунолозите наричат съзряване на афинитета. Антителата стават все по-прецизни с всяка среща. Но ваксините не пазят само вас. Има един механизъм, чрез който, когато се вакцинирате, вие защитавате и хора, които не могат да се вакцинират. Това е една от най-важните причини ваксините да съществуват. И точно за това ще говорим във втората част. Информацията в това видео е с образователна цел и не замества консултация с лекар.